пак е късно. Нощта знае всички мои тайни. Татко, мамо, чувате ли ме? Търся думите в тъмното. Сенките танцуват по стената, вината тежи на рамото ми. Годините мълчания оставиха белези дълбоки в дома ни. Бях сляп за болката ви, гонех някакви фалшиви химери. Затварях вратите след себе си, заключвах ги с сиви катинари. Спомням си ръцете ти, мамо, топли, макар и уморени от грижи. Аз бях онова момче, което все бърза и никога не се спира да вижда. Татко, твоят мълчалив поглед казваше повече от хиляди думи. Извинявай, че пречупих доверието, че преминах толкова граници и друми. Сега седя на ръба на леглото, часовника тик-така в такта на сърцето. Девя не се удар в минута, а пред очите ми е само сивото небе на градчето. Искам да върна времето назад, да изтрия всяка сълза от лицето ти, майко. Да ти кажа, че всичко, което си ми дала, не е било на празно и на хаос. Китарата става по-изразителна, дълбокият субас уплътнява атмосферата. Татко, мамо, виждам умората във вашите очи. Простете за всички пътища, в които бях сам без ключове. Знам, че сгреших, знам, че ви нараних дълбоко в нощта. Дайте ми прошка, върнете ме у дома, изчистете греха. Просто ми дайте прошка. Битът става малко по-суров, но запазва лоу-фай усещането. Вокалът е по-емоционален и суров. Помня как ме учеше да бъда мъж, татко, да не превивам гръб пред бурята. Но забравих да бъда човек, загубих се някъде в натълпата културата. Мислех си, че знам всичко, че света е мой и ме чака на колене. А всъщност бях просто едно оплашено дете, потънало в съмнение и лед. Мамо, съжалявам за безсънните нощи, в които телефонът мълчеше. За всяка твоя молитва, която моето ево безсрамно и грубо сечеше. Сега лоу-фай бита лекува раните, но оставя горчив вкус в устата. Аз съм съдия, твой син, но с малко повече мъдрост и тъга в душата. Не искам пари, не искам слава, искам само да седна на масата с вас. Да усетя онази забравена топлина, да чуя познатия спокоен ваш глас. Пръшката не е слабост, тя е мост над най-дълбоката и страшна бездна. И ако ме чувате сега, знайте, че обичта ми към вас никога няма да изчезне. Татко, мамо, виждам умората във вашите очи. Простете за всички пътища, в които бях сам без ключове. Знам, че сгреших, знам, че ви нараних дълбоко в нощта. Дайте ми прошка, върнете ме у дома, изчистете греха. Музиката започва бавно да затихва, китарата свири последните си акорди. Чува се само баса и